Китайската национална космическа администрация обяви, че приветства помощта на Русия за строителството на бъдещата орбитална станция на Пекин, информира агенция ТАС. Според администрацията Пекин е готов да приеме помощта на Москва и други държави, които са работили върху подобни проекти, включително Германия и Франция. Русия е един от основните партньори на Китай в космическото сътрудничество. Отбеляза Пекин и добави че орбиталната станция ще бъде завършена до 2022 година. Китай планира да построи орбитална станция, която ще бъде съставена от три основни модула, две лаборатории и една база. Проектът се предвижда да започне тази година, а първия модул се очаква да влезе в експлоатация от 2022 година.